Общинският съвет в Русе прие днес план за действие до 2017 година, който касае интеграцията на ромите. През този тригодишен период се предвижда реализацията на много проекти, насочени към приобщаването на малцинството в българското общество. Това успя да разбуни духовете в залата, като противопостави различни мнения по въпроса за ромската интеграция. Питам, какви мерки вземате вие вътрешни там? И защо става въпрос само за пари, за усвояване на пари, за да бъде интегриран ромския етнос? Нямам нищо против, но интеграцията е избор. Избор на конкретното малцинство. Стил, начин на живот. Не смятам, че обиждам някого с тези думи. Смятам, че говоря много ясно и конкретно. Няма как принудително някой да бъде интегриран. Няма как принудително някой да бъде накаран да живее като останалата част от обществото. Да си плаща тока, да не си продава гласа по изборите и куп неща да не почвам. Да не бие лекарски екипи. Нека да бъдем балансирани, нека да бъдем толерантни и да полагаме грижи за всички наши граждани. Ясно е, че, пак подчертавам, има трудности, но който не работи, само той няма да среща трудности. И в тая насока аз считам, че онова, което е реализирала за този програмен период община Русе, е значимо. Освен това, онова, което е предвидено, също е значимо. Ето и тук, примерно по проекта Социално предприятие, осигурена е заетост на 12 лица от рискови групи, самотни родители, многодетни майки, лица от етнически малцинствени групи, дълготрайно безработни на социално подпомагане. Ами, те многодетните майки ясно кои са. И след това има и лица от етнически малцинствени групи, и тя най-голямата малцинствена група, тук върху която се акцентира, са точно ромите. По-нагоре е записано, при ромите икономически неактивни са цели 3/5 от лицата над 15 години, 61,2%. Значи тия хора ще отидат да работят, не като им се дават социални помощи, а когато тръгнат като нормалните хора на работа. В техния бит и култура това не е такъв приоритет и ценност. Те оцеляват по друг начин. И съм против да се наливат пари, нали, и хората да се дразнят, българите, които са, че държавата и общината подпомагат ромите, а за тях нищо не се прави. Образованите заетите са тези, които се интегрират, а не тези, които живеят на социални помощи, категоричен бе общинския съветник Мирослав Славчев. Аз лично принципно съм против подхода, а не интеграцията на ромите. Подхода трябва да бъде намиране на заетост, образование, защото образованият човек по-лесно се интегрира от необразования. Заетият човек много по-лесно се интегрира от безработния, от мързеливия. Така че всички усилия на нашето общество, на община, на държава трябва да бъдат насочени в тази посока. Винаги съм го твърдял и ще продължавам да го твърдя. Това е един сложен, един противоречив процес, и с който и голяма част от западноевропейските страни все още се сблъскват. Да не посочвам на Евростат статистиките, където има и нарастване там на нетърпимостта и нетолерантността по отношение на наглас. Европа не го приема и не ги връща с самолета обратно и казва, вземете си циганите. Ние си ги вземаме, нямаме нищо против. Те са си част от България, български граждани са. Интеграцията трябва да започне от самите роми. Въпреки разгорещените дебати, планът бе прият с голямо мнозинство. Той се концентрира върху 3-годишен период, въпреки че за много от заложените в него мерки все още липсват финансови параметри.